жена му знае, че това, че ние сме от група и нищо лично. Всяко от си хубаво. Добил страхотен темп. И аз викам, почти като викинг. Той вика, да, на мен е така, нали, добре ми е така като викинг. Техни сгради, строежите и така нататък, мостовете и тунелите. Самото също така има доста ресторанти с звезди Мишелин, нали, Мишлен. Тоест държи се на тези неща, но не по-късно. Дъчаните, да ви кажа, хищ не им пука. Тези, нали, извинете, но аз вместо ви разказвам дълги, никой не му пука за това как е облечен. Тук няма да ги видите шведите с костюмите, с златните копченца, дамите така, пипнати и гримирани. Дъчанките не се гримират, малко като англичанките. Ходят в много такива тъмни цветове или в смисъл по-зава работа, няма да си сложи обички, шалче, нещо такова. Не, че това е много хубаво, казвам ви го от нали, хора, които са споделяли колко хубави са българките и въобще европейките. Знаете ли какво е хубава жена в Щатите? Американците тук може би знаят. Чужденка. И тук малко е така. Има една много популярна система. Ние сега ще минем първо да ви кажа да си гледате вие красотите. Специално благодаря на Олег. Минаваме по крайбрежния път, който води от Елсинор, значи от границата с врага Швеция. Значи винаги великите врагове са Швеция и Дания тук в региона и две така сериозни държави. Но империята е била Швеция. Градът, да ви кажа откровено, ще ми кажете накрая, Скандинавия е стоптата, парите, йорето, звука, звъна на парите е бил тук, в този проток с херингата и митата. Затова е толкова популярен Елсинор или Хелзинкър. Хелзинкър е коректното име на датски. Много сложно са им произношенията, така че те са позволили на всички чужденци да си ги произнасяме както искаме и във всяка, кажем, и тази част, която е свързана с местоположението му и настоящото всъщност състояние на 21 век Дания. Малките къщички с големите тераси, които гледат към протока. Виждах от кораба снимах. Разбира се, това са си места, за някои от тях са просто види. Някои имат щастието си живеят тук целогодишно, приятен климат. Море, нали, ветрове и така нататък, но така това е място, което е така скъповато, особено разбира се с към морето. И всъщност ние имаме възможността, и това ще използваме, да стигнем до Копенхаген, столицата, имайте предвид, и е само на хвърли разстояние от Копенхаген, от столицата. Тук не е много прието да си имаш един апартамент, една къща в града, пък една-две вили някъде си. Така хората са по-практични. Това, което исках да ви кажа, ако ние не общуваме с дъчани, нали, не че нещо сте пропуснали, но, например, не знам дали забелязате, особено в Швеция, влизате някъде, да питате нещо, или в магазина, или до телефон да отидете. Веднага ви се усмихват. Млади хора работят и са изключително слънчеви. Значи в Дания много няма да ви се усмихват. Ако влезете в транспорта, пример градски, особено пък такситата, при нас и навсякъде, и почваш как сте сега, добър ден, как е времето, така странно ще ви погледна. Типично за тях, това много, нали, така ме изумява, защото са много различни от полуострова. Значи, практични хора, пари излишни не се дават. Тук адски популярно да си разменят дрехи, например. Има цели такива вериги, нали, втора ръка дрехи. При нас го има и го имало, но то е от гледна точка на това, че хората не могат да си позволят да си купят, нали, по-скъпи неща. Не тук могат, но защо трябва да дават излишни пари? Почти неносени дрехи с етикети. Значи не можете да си представите, говорила съм тук с местни хора и с българи, които са дошли преди 10-15 години.
Тия, които са от 30 години, те по друг начин, те вече са си като местни. Участват в групи, които си споделят какво дават, какво продават. Много често те ги подаряват, то не е за търговия. Но тук на никой не му пречи, защо ти трябва да даваш много пари, като или имаш излишни неща, защото това е много сложно за организация. Не им пречи. Пак ще загубят много време, нали? Да се занимават, те просто обичат търговията. Според мен, това им е от векове, от техните крале останало и изключително практични. Много различни хора са, не го казвам с лошо чувство, просто са различни. Също така в архитектурата им ще видите, те също имат доста нови нововведенията. Модерната архитектура е от 2000-та година насам. Те си имат своя си стил, но доста са подобни скандинавските архитектурни бюра, дизайнерски за сгради. Материалите са добри, разбира се, отлични, скъпо е строителството, но целите нови квартали, видяхте и мисля, че в Осло много добре се виждаше това, че и в Стокхолм и тук може би, минавайки покрай тях, цели нови райони се строят, изключително модерни и там се вижда как се надпреварват трите скандинавски държави, между и Финландия. И тя като четвърта. Те са така новатори в архитектурата. Казвам го, защото знам, че имаме доста тук хора, свързани с строителство на сгради, пътища и така нататък. От групата. Може би ще ви е интересно. Така за тези, дето ги вълнува толкова професионално, остават красотите. Стила, който е това, че винаги ползван от кралския двор. Колкото повечето да речем от морето, са по-малки такива къщички, вилички и така нататък. Най-симпатични са там при нас в Амагере. Сега ще бъдем в същия хотел, ще ви кажа, питахте ме с няколко думи да ви кажа. Защото там са типичните летни къщи, утре сигурно Янета ще ви помни, които се дават за ползване. Както имаше едно време, даваха за временно ползване, не е твое, ма ти го дават да си отглеждаш чушки и домати. Такива са те, само че са къщички. Но и с съответните спирки. Питахте ме за малката русалка, абсолютно задължително имаме спирка на нея, където вие да си направите снимки, да я видите. След това имаме спирка на Кралския дворец, който е един площад Амалиенборг. Там са и действащия Кралски дворец, плюс целият комплекс, който съществува от няколко века. Имаме и една трета спирка обикновена, на парламента, също много интересно. И даже Националната им библиотека, който е при тази спирка се вижда. Виждаме докъде е стигало морето едно време, средновековието, сега е съвсем къща, защото земята си е, къщата си е собственост, тъй като това вече на практика е района на Копенхаген. Ето тук виждате, има и по-стари в ясно. Този тип къщи са пример за архитектурата на дъчаните, така на по-заможните от края на 19 век. Бел епох. Тук не е съществувал в буквалния смисъл, както Италия и Франция, но доста така са взаимствали от стила на италианската ривиера тогава. Тези, които са в местен стил, скандинавски, вижте, тук има доста къщи, които не са и от вода. Тоест тези канали, това си е много холандски такъв похват, че имало специалисти, не че те са го построили, просто е било популярно в този регион, целият скандинавски, да може да се използват водата за транспортиране най-вече. И тук също специфичното е това, че утре ще го видите, мисля, много добре, когато, ето тук е част, виждате ли в дясно парка, който е там, където ние се разхождаме, е историческия и ударен център.
Но това вече от тук се води Копенхаген. Градът такива. Виждате ли как е някъде в далечината вляво ще остава Малмё. Това е, всъщност той свързва, нали, Копенхаген с Малмё и всъщност те такива ветрени имат, ето там се виждат много добре в морето и използват и морето. И да няма нищо общо с планините, абсолютно равна като Търсия Дания. Това и пък дава възможност за земеделие и също така за велопътека, за велоалеи. Цялата страна буквално, почти буквално е пресечена от такива пътища за велосипедисти. Стрелната част на Копенхаген, а пък тук сме горе-долу в район, също е симпатичен, така може да не е централен район, малко е крайградски, който всъщност